Уважаеми дами и господа, представители на парламентарните групи в 50-то Народно събрание, уважаеми представители на медиите, добре дошли в президентската институция. Започвам директно по същество. Знам, че времето е ценно на всички от вас, защото на практика предизборната кампания започна. И аз затова ще помоля за точност, за придържане към темата и за аргументираност на всички становища. За съжаление, 50-то Народно събрание не успя да излъчи правителство и ние неизбежно отиваме към поредните предсрочни парламентарни избори. Но за да насроча дата на тези избори, съгласно мой указ, както е по Конституция и член 99, трябва първо да се проведат тези консултации, да се определи кандидат за служебен министър-председател по негово предложение, да се назначи служебно правителство, чиято основна цел, всички знаете, е провеждане на честни, прозрачни, открити парламентарни избори и много важно да се гарантира нормалното функциониране на държавата. Съгласно промените, които приехте в парламента, моите възможности за избор на служебен министър-председател са драстично ограничени. И аз за това веднага след като има такъв народ ми върна неизпълнен третият мандат, веднага пристъпих към разговори с всички потенциални кандидати за министър-председател, както е по списъка, вече придобил известност домовата книга, които разговори не са приключили окончателно. Но мое убеждение е, че ние не можем да бавим повече процеса, и не трябва да го бавим, защото имат да се решават важни въпроси. Трябва да има яснота в държавата по отношение на нейното управление. И за това ви поканих на тези консултации. Благодаря, че се отзовахте. И очаквам да чуя вашите становища в така създадената ситуация и как вие виждате пътя напред. Ами да започнем от най-голямата по численост парламентарна група. Господин Желязков, заповядайте. Благодаря ви, господин президент. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми колеги. Независимо от противоречивите оценки по отношение на промените в Конституцията, в това число и на тези, които след решението на Конституционния съд останаха част от позитивното конституционно право, колкото и парадоксално, ние дължим повече отговорност, повече грижа на духа на парламентаризма, повече ангажираност към Конституцията, не толкова към буквата, колкото към духа на Конституцията, както и на принципите на правовата държава и на парламентарната демокрация. В този смисъл тази процедура по консултациите е неразделна част от процедурата по назначаване на служебен министър-председател, респективно на кабинет. Ние в тази позиция изхождаме от разбирането, че мненията, позициите на отделните парламентарни групи имат за предел там, където започват вашите правомощия, господин президент, там, откъдето започва и съвместната работа с назначен от вас министър-председател по назначаването на кабинета и по неговата работа. Парламента в рамките на своите конституционни правомощия има възможността да упражнява парламентарен контрол в рамките на Конституцията и правилника на Народното събрание. В този контекст нашето категорично мнение е, че политическите групи, политическите представители в 50-то Народно събрание не бива да се бъркат в тези компетенции, не бива да дават съвети, оценки, напътствия, най-образно казано сугестия за това какъв трябва да бъде кабинета и кои трябва да бъдат номинирания премиер и министри, защото това е изцяло в вашите компетенции и в тези на избрания, на посочения и назначен от вас министър-председател. Използвам случая да изразя от името на нашата парламентарна група задоволство от вчерашната ви позиция,
с която ясно и категорично защитихте духа на парламентаризма, с това да не се допуска позицията на председател на Народното събрание да бъде обект на политически инженеринг и да доведе до това, чрез определен и желан дизайн да се определи кой би бил подходящият за едно определено мнозинство в парламента служебен министър-председател. Ние като парламентарна група ще се придържаме към правомощията на групата и към тези на всеки един народен представител от нас и ще участваме в работата на изпълнителната власт съобразно компетенциите ни като народни представители в 50-то Народно събрание. Благодаря. Добре, и аз. Продължаваме промяната Демократична България. Заповядайте, господин Денков. Уважаеми господин президент, госпожо вицепрезидент, уважаеми колеги, ние също не бихме искали да влизаме в това, което попада във вашите правомощия, да изберете премиер и заедно с него след това да съставите и кабинет по негово предложение, който вие да утвърдите. Единственият коментар, който ще си позволим по отношение на този процес, е свързан с основното задължение на този служебен кабинет, както всеки друг, той трябва да осигури честни избори. Едва ли изненада, и друг път сме казвали, че ние нямаме доверие в сегашния вътрешен министър Калин Стоянов. Това не е само защото аз съм работил с него, имам достатъчно и информация, бих казал, и лични впечатления за това, че има проблем в това отношение, но също така има и данни, които показват, че ние имаме основание за това. Така че нашия призив към вас е, когато с следващия служебен министър-председател обсъждате състава на кабинета, ако може да вземете предвид това и да се потърси друг състав, бих казал, ръководен състав на Министерството на вътрешните работи. Благодаря ви. Господин Костадинов. Аз смятам, че тази консултация до голяма степен е излишна, защото нещата са ясни. Вие имате възможност да избирате между хора, които са в ограничен състав, даже доста по-ограничен от този, който е по принцип, поради простата причина, че една част от тези хора вече не са на тези позиции. Това са хора, които са назначавани основно по предложение на Борисов и Певски, или по-скоро на Певски и на Борисов. Интересното обаче, че вие направихте един интересен коментар във връзка с една интрига, която се завъртя в публичното пространство за избор на нов председател на Народното събрание, като казахте нещо много интересно. Казахте, че и Господ да бъде избран, няма да го изберете. Което аз го разбрах по следния начин. Ако има възможност да избира между човек на Певски и Господ, ще избере човек на Певски. Сега, разбира се, вие имате право да направите такъв избор, защото това е правото, което ви е дал, законодателя в миналото Народно събрание в лицето на ППДБ, ДПС и ГЕРБ. Но за нас на практика в момента няма подходяща фигура за министър-председател. Така че, честно казано, и тази консултация е абсолютно безсмислена, защото на практика тя е част от една безсмислена процедура, която беше направена, за да ограничи правомощията на президентската институция, без значение дали президентът се казва Радев или някой друг. Макар че беше направено, защото президент се казва Радев. Това е истината. И честно казано, е хубаво да си казваме нещата такива, каквито са, защото ако има нещо, което българските граждани не харесват в българската политика, това е лицемерието на политиците. Благодаря, господин Костадинов. Описахте ситуацията възможно най-образно. Не се притеснявайте, господинът, който споменахте, знаете прекрасно моето отношение към него, така че бъдете спокоен в това отношение. Но искам да поясня нещо много важно по отношение на това, което заявих вчера. Повярвайте ми, наистина нелепо е, използвам тази мека дума, по такъв начин да се подхожда към положението, ролята и функциите на Народното събрание като най-висш орган в държавата. Аз не мога да приема, че председателя на Народното събрание, една от най-важните фигури в държавата, ще бъде подменен само и само за да стане някакво назначение на човек,
удобен за служебен министър-председател. За мен по-скоро съм изказал отношение в подкрепа на българския парламентаризъм. Така не може да се подхожда към председател на Народно събрание. Независимо кой е той тук, напълно се абстрахирам от личността. И мисля, че всеки един от вас трябва да разсъждава по този начин. А между другото, ако имало някакви такива помисли, политика трябва да работи с мисъл, визия напред. Месеци, години. Да беше избран такъв човек, ако това наистина е така, в самото начало, когато се избираше председател на Народното събрание. Но специално да се сменя председателя само с тази цел, аз категорично не го приемам. Моята позиция е била в защита на парламентаризм. Благодаря. Господин Цонев, заповядайте. Благодаря ви, господин президент. Госпожо вице-президент, уважаеми колеги, уважаеми представители на медиите. Бях се приготвил да се концентрирам само върху това, което е предмет на днешните консултации, но няма как да отмина нелепостта на обсъждането на председателя на Движението за права и свободи на нашата парламентарна група тук, в президентството, на тези консултации. Най-малкото, защото не е мястото тук да се обсъжда който и да е от лидерите, на която и да е политическа партия. Първо. Второ, да се говорят откровени неистини, да не употребя по-сериозен израз. Знаете, че мога да употребявам. Добре работя с български език. Но от уважение към вас и към институцията ви ще отправя само тази бележка. Моля ви да не го допускате на тези консултации, защото иначе трябва да влезем в спор, кое е отказаното е вярно или невярно. Ще отбележа само, че листът, от който домовата книга, от която трябва да избирате, няма никакво отношение към нея, Осим Пеевски, нашия лидер. И това мога да го докажа по много лесен начин, но не е това предмета на консултациите. И по предмета на консултациите, господин президент, нашето мнение, и друг път сте го чували, е, че парламент, в който няма определено мнозинство, което носи отговорност както за действията по отношение на законодателството, така и по отношение на бюджета, така и по отношение на изпълнителната власт, е меко казано опасен. Опасен е, защото създава лошо законодателство, дори бих казал на моменти вредно, некачествено. Опасен е, защото в последните 3-4 години сме били свидетели как финансовата стабилност е била почти взривена от популизъм. А най-лесното е, когато няма кой да носи отговорност, всички да бъдем популисти. Не изключвам и нас, и нашата политическа сила, когато това става така. Затова нашето мнение, колкото по-бързо приключи работата на този парламент, толкова по-малко опасности за законодателството, по-малко опасности за финансовата стабилност, и дано, след като изпълните правомощите си, това, за което говоря, да бъде факт в най-кратки срокове, възможни по дадените ви правомощи и по Конституцията. Благодаря ви. И аз благодаря, господин Цонев. Приемам бележката ви. Тук разговорът да се води по темата консултации за ставане на служебно правителство. Господин Гуцанов. Благодаря ви, уважаем господин президент, госпожо вице-президент, уважаеми колеги. След промените на Конституцията в предходният парламент, за които БСП за България бяхме против, силно се ограничиха вашите възможности за избор на служебен министър-председател. Така че нашето виждане по тази тема е от това, което може да бъде направено, да е възможно най-равно отдалеченият кандидат за министър-председател от всички политически партии, за да се гарантира честният вот, нормални избори, нещо, което е основният приоритет на служебният кабинет. Основната негова задача е да бъдат честни и почтени изборите. Тъй като за 3 години вече това ще бъдат седмите предсрочни избори, което определено не е нормално и има не един, не два, не три служебни кабинета през този период, според нас ще има и още една задача,
ако не ни лъже информацията, до 31 август трябва да бъде номиниран и кандидат за еврокомисар на България. Така че ви молим, доколкото вие можете това да го... До 30 август, да, доколкото вие можете да окажете нужното влияние, нека тези разговори за бъдещ еврокомисар да бъдат на максимално ясна публична основа, за да бъде избран наистина достоен представител на България. И второ, така, тъй като предметът на разговора е основно за насрочване и на датата, на 20 октомври ще има частични местни избори, т.е. едно съчетание на тези двата вота, мисля, че би бил добър за повишаване и на активността. Без това е безкрайно ниска активността, 35% вече е опасно ниска активност за легитимността на Народното събрание, респективно оттам нататък за всички органи, които се избират. Така че считаме, че една такава дата би била по-приемлива от тази гледна точка. Разбира се, ако е по-късна, също може да се счита за нещо по-нормално с оглед на избор след избор и още повече сега сме август месец. Все пак да погледнем и от страната на хората, които трябва да отидат и да пуснат бюлетината в урните. Благодаря ви. И аз благодаря. Ами, остана основният виновник. Аз хвърлих спасителен пояс към господин Йорданов. Не можахте да го задържите последния трети мандат. И сега сме всички заедно на консултации. Заповядайте, господин Йорданов. Благодаря, господин президент. Първо, с уважение, основният виновник и спасителен пояс да приемем, че е в реда на шегата, защото ние срещнахме подкрепа от половината депутати. Това, че две политически партии, даже ще бъда още по-точен, това, че една политическа партия и нейният лидер имат зависимости, а в една политическа коалиция едната половинка разсъждава емоционално и самоограничено в собственото си съществуване, не означава, че вината за това е наша. В една от двете партии, ако имаше малко повече здрав разум, т.е. в половинката на едната коалиция, тъй като другата половина би казал, че са хора отговорни. И ако трябва да ви прехвърля топката, безотговорната половинка вие докарахте на власт. Сега, що се отнася до Конституцията, новата Конституция, ние гласувахме против нея, бяхме против поправките, заявихме, че ще създаде само вреди. Факт е, че тази консултация няма смисъл. Вие може да вземете решенията и сам. Други въпрос е, че вие нямате избор какви решения да вземете. Домовата книга, която беше заложена от ППДБ, ГЕРБ и ДПС, е такава каквато е. Тези, които правяха това нещо, ние няколко пъти им казахме, че вътре са предимно хора, гравитиращи около политическа партия ГЕРБ и ДПС. Тогава демократичната част на сглобката видимо си мислеше, че може да контролира този процес. Е, видимо, не може. Това, което се нагледахме в момента от друга страна на политическата истерия, която се организира и медийна, и политическа, около това дали ще бъде изменен председател на Народното събрание или не, съжалявам, но това е процедура, която теоретично е възможна и не е незаконна. След като законодателите на новата конституция са оставили това нещо съществуващо, ако се случи или ако се беше случило, то нямаше да е незаконно. Ако смятаха, че това е политически инженерик, да бяха забранили след реализацията на третия мандат да не могат да се променят хора по тези органи. Било то шеф на парламента или зам-председатели на Сметната палата или избор на омбудсман. Тук просто за всички е ясно, че тази истерия се породи от това, че хората, които са в домовата книга, са близки до тях, а евентуално може да влезе човек, който не е близък на домовата книга. Нашето мнение е, че вие би трябвало да имате по-голям избор в този вариант на тая конституция, но няма да го имате, видимо. И всички ще търпим последствията за това. И основната единствена причина, от която следват всички тези останали неща, са глупавите, вредни поправки в Конституцията в тази част. И искам само да отваря една скоба, че вътре в новия Конституционен съд има един съдия, който беше изпратен от ППДБ. Който ако осъзнаваше, тъй като беше ясно, че този парламент може би трудно ще направи кабинет,
можеше да не се крие зад гласуване, да не се разглежда изобщо този момент в Конституционния съд, защото той в момента виси. Нито е обявен за противоконституционен, нито е обявен за правилен. И всички знаем, че когато евентуално вашата квота се подмени в Конституционния съд, това нещо може и да падне. Но от ППДБ, ако мислеха практично и в перспектива, можеше в момента вие да сте си възвърнали пълномощите и ние да не застоиме тук и да знаем кой ще бъде избран или какви двама-трима души са останали всичките близки един на друг на себе си. И тук сега пред журналистите да правим някаква консултация, която не знам защо я наричаме консултация и защо изобщо се е заложили в Конституцията. С цялото ми уважение към вас и с огромен респект, вие спазвате процедурата и всички на тая маса знаем, че това е просто трябва да го направим. Не, че има някакъв ефект от него. Ако можете по някакъв начин с новия министър-председател да поговорите практично и да създаде по-голямо усещане от всички нас честност на изборите, би било добре. Но дълбоко се съмнявам, че то не зависи от вас. То зависи от този, който имате на разположение. Той ще направи каквото си поиска. Добре. Аз силно се надявам да не минем в режим на реплики, дуплики и така нататък. Имате достатъчно време в парламента. Ежедневно виждаме, че вие говорите, обменяте така идеи по тези въпроси. Наистина, усещам така леко неудобство всички за тези консултации, но така е замислен целият член 99 в Конституцията. И ние сме длъжни да покажем уважение към този основен закон. И аз към това апелирам. Наистина, добра, лоша, това е положението. Всички трябва да я спазваме. Не знам дали имате нещо ново да споделите. Аз бих вече накрая така коментирал някои от тези призиви, които чух от вас. Господин Денков, ви призовахте вече като обсъдя състава на Министерския съвет, заедно с бъдещият министър-председател. Да ви кажа, това е най-деликатната и трудна част. Да обсъди означава аз да казвам това ми харесва, това не ми харесва и да влияе. Но, повярвайте ми, спрямо господин Главчев, аз за нито едно от неговите назначения не съм влиял по никакъв начин. И ще продължа да го правя точно така, защото така е казала Конституцията. Аз посочвам кандидата за министър-председател. Той решава, избира, предлага и оттам нататък има Министерска съвет. Позволих си да се намеся един единствен път, когато ставаше въпрос за господин Митов, и то държа да отбележа не заради личността или компетенциите на господин Митов, а заради принцип, че просто ми се предложи заместник-председател на политическа партия да бъде министър на външните работи, който отговаря за организацията и провеждането на изборите в чужбина, което знаете, че от тук нататък щеше да доведе до страшно много осложнение. Така че аз този принцип ще го предложа и сега. Предполагам, и вие може би така от неудобство не ми задавате въпроса, защо господин Главчев не е тук. Ще отговоря веднага, защото ситуацията е малко по-различна от предишния път. Преди само и единствено господин Главчев пое този ангажмент. Повярвайте ми, това е труден, много отговорен ангажмент. Сега не е само той. Имаме и други хора, които са изявили готовност. Не споменавам имена, не искам предварително да хвърлям и така хора в публичното пространство. И аз благодаря за тези консултации, защото и тук се споменаха важни неща. Това, което и господин Гоцанов каза, и вашето желание за възможно най-голяма надпартийност и равна отдалеченост от всички политически партии. Така че, на базата на това, което ви ми споделихте, и още разговори с тях, аз наистина ще взема крайно решение. Надявам се, възможно най-най-бързо. И ще обявя съответно веднага и датата на изборите. И това е важно. Призива ви господин Гоцанов за еврокомисар. Много е важно. Но това е отговорност се взема с решение на Министерски съвет. Аз това, което мога да направя е
използвайки своите, нали, позиции, познанства, авторитет пред европейски лидери, институции, да говоря, да обсъждам там евентуално българско предложение, но ние трябва да разгледаме още по-важни неща от еврокомисаря. Това е ресора, който България ще заеме. Другите държави вече водят война с всякакви средства за тези ресори. Ние още нямаме идея какви ресори приоритетно, какви хора, какви авторитети ние ще предложим. Така че това е въпрос, който наистина стои на дневен ред и аз мисля, че трябва да бъде плод на общи усилия. Вие имате партии с солидно присъствие в европейските семейства, други си имат други канали. Така че, ако ние успеем да изработим някаква единна позиция и всички да застанем зад нея, това ще бъде наистина най-добре. Най-добре. Да не говорим за плана за възстановяване и устойчивост. Той все повече като че ли се забравя, отива на заден план. Важен е, но това е в момента ситуацията. Ако това наистина стане тема на сериозна отговорност, се постигне консенсус в парламента като законодателна дейност и с правителство, има добра стиковка и работа, аз мисля, че можем да все още да наваксим това изоставане в някои много важни сфери. Бюджетът ще съвпадне с предизборната кампания. И това, което каза и господин Цонев, е много вярно. Всички са участвали, виждали сме го всички. Обещанията са нещо много приятно. Изпълнението после е нещо много трудно и води до задълбочаващи се проблеми. Много сериозни проблеми. С дефицит, с инфлация и така нататък. Така че аз наистина апелирам за отговорен, разумен подход. Много се радвам, между другото, да сме заедно всички на една маса. Това все пак е един добър знак. Най-вече за хората и че може да има и един така нормален, добър, разумен тон на дебат. Но крайната цел трябва да е ясна. Ние сме длъжни на българските граждани да гарантираме сигурност, да гарантираме малко повече спокойствие, да гарантираме усещането, че има държава и тази държава стои за техните интереси и проблеми. А проблемите всички виждаме, те не са никак малки. Все пак, заповядайте, господин Божанов. Да. Благодаря ви, господин президент. Аз не бих искал да досаждам, но все пак и във връзка с това, което вие казахте, искам да изразя едно мнение. Всички знаем на тая маса, че основната задача на служебното правителство е да осигури честни и прозрачни избори. В тази връзка вътрешният министър Калин Стоянов показа на предните и местни, и парламентарни избори, че не е безпристрастен. И вие може да се дистанцирате публично, но в крайна сметка процесът по назначаване на служебно правителство е двустранен. Този кандидат за премьер, който вие ще подберете, ще трябва да ви предложи състав. Вие не сте длъжен да се съгласите с целият този състав. Както и сам казахте, че имаше един прецедент за краткото време на действието на изменението на изменената конституция, който вие отказахте с конкретни мотиви. Основателно в случая има други основателни мотиви, защото вътрешното министерство е основното звено, което е отговорно за провеждане на честни избори и там трябва да има безпристрастен човек. Благодаря. Благодаря, господин Атанасов. Господин Божанов. Да, така е. Тук ми подсказват, разбира се, и от моя екип, но контролът върху работата на правителството и Народното събрание. Това не трябва да го забравя. И точно за това бяха и промените, и те бяха приветствани, че парламентът ще остане да работи, няма да се разпуска по време на служебното правителство. Аз надявам наистина парламентът да работи, да функционира и да оказва този контрол. И най-вече, всички сме го виждали, в такъв период парламентарната трибуна да не става
предизборна трибуна. И така, други има ли вземат отношение? Вие нямате разрешение, нали, за повече отношение. Беше доста грубо. Господин президент, аз оценявам чувство ви за хумор и за това напълно се солидаризирам с това. Ние нямаме друго разрешение, освен това да се придържаме към парламентарния дух, към разбирането за правомощията на президента и конституционно установените правила. Вие видяхте, че и на тази маса има изкушение за политическа докачливост. За съжаление, отново се фиксираме към личности и вървим към правилото няма личност, няма проблем. А това не е в дневния ред. Колкото повече имаме фиксация към личности, независимо дали са в изпълнителната и законодателната власт, толкова повече личното его пречи на принципните решения. Затова се присъединявам към вашия призив за това парламентарната трибуна да не бъде предизборна такава. Вярвам, че вие ще определите най-подходящата дата с оглед развитието на процесите по назначаването на служебният кабинет. Ако позволите нашето становище, считаме, че октомври месец, 20 октомври, като реалистична дата е подходяща. Не само заради това парламентът да се концентрира през месец септември, да работи 20 дни, т.е. това са близо 9 заседания, с конкретна законодателна програма, но и да не се превръща в арена на политическа битка, а от друга страна, началото на 51-то Народно събрание през месец ноември ще съвпадне с бюджетната процедура и ние държим на тази отговорност за бюджет за 25-та година. Благодаря ви. Благодаря, господин Желязков. Само да напомня, аз разбира се, внимателно слушам всеки един от вас какво казва. Убеждавам ви, максимално ще гледам да движа така тази процедура, че да бъде така в полза на политическите партии и на работа на парламента. Да съответства и на вашите виждания за предизборна кампания. Датата 20, имайте предвид, че съгласно Конституцията клетвата е пред парламент. И това означава, че ако наистина отидем към тази дата, трябва Министерският съвет на 20 август да бъде в парламента да положи клетва. От сега просто го казвам, защото вие мисля, че взехте решение от 16 августа до 31. Но по Конституция парламентът не е разпуснат и продължава да работи. Аз благодаря наистина за тази много ползотворна среща. Само да призова още веднъж, започва кампанията, нека наистина да се води с това разбиране, че когато свършат изборите, тя конфигурацията в парламента ще е пак такава, подобна. Не знам точно нагоре-надолу, но... Ами, ще ви кажа. Момент, искам да питам, защото това много често се споменава и това е често използвана мантра, с която страшно много се злоупотребява и вие го правите сега, господин Радев. Как стигнахме до извода, че ще бъде същото? Какво казваме сега ние на български избиратели? Няма смисъл да ходим да гласуваме, защото ще бъде същото. Никой не знае какво ще бъде. Аз не знам. Ако вие знаете, кажете ми как го знаете. Ами, по силата на опит, колко избори правим и все сте вие тук. Едни и същи. Абе има и други, но се разпадат. Ами... Малко им е нисък срока на годност. Не е въобще вярно това нещо. Виждате сами, че нещата са много динамични. Жене ще има. Аз казвам следното, че айде да кажем много от вас повечето, да не кажа всички. Най-вероятно ще бъдете тук. Така че ако няма някаква промяна в подхода на самата кампания, на идеите какво ще се прави след като минат изборите, ние ще бъдем в същата ситуация.
Това е моят апел. Аз отново го казвам и ще повторя, че явно ние това, което до сега беше, пак казвам от опит колко поред парламента, виждаме, че трябва да работим с коалиции. А коалициите, ако не се заложи някаква все пак търпимост и форма по време на кампанията, много трудно се намира вече след изборите. Това е моят апел към вас. Иначе да, хората решават. Те имат думата, така както подредят партиите, така ще бъде. Но колко пъти поред подреждането е едно горе-долу сходно. Така. Имате ли нещо, господин Божанов? Извинявайте за това, че ще взема думата накрая, но едно несъгласие, че тази процедура днес е просто за да си кажем едни любезности, да кажем колко уважаваме парламентаризма и да си тръгнем. Нашето мнение не беше за персонално конкретен човек, а за системния проблем, който наблюдаваме в МВР, тъй като 35 000 гласа повече купени според нашия анализ са проблем на МВР. И за това ние искахме да кажем нашата принципна позиция по отношение на състава на служебния кабинет, за каквото са тези консултации. Благодаря. Благодаря и аз. Госпожа Йотова, нещо имате ли? Не стана минута.